Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по телевизия България On Air. Аз съм Милена Милутинова. България е в сериозна демографска криза. Активното население намалява, раждаемостта също. Населението в страната в момента е под 7 милиона. Стопяваме се като население с по 50 хиляди души годишно. Общата тенденция в Евросъюза към застаряване на населението в България сякаш се чувства най-силно. Обезлюдява ли се страната? Защо активното население напуска? Какви мерки трябва да се предприемат? Ще говорим в първата част от предаването с доцент Стоянка Черкезова от Демографския институт на БАН и Димитър Бранков, заместник-председател на Стопанската камара. Решава ли одобрената директива за авторските права спорните въпроси? Останаха ли въпросителни и спорни моменти? В студиото във втората част ще бъдат музикантът Константин Марков и адвокат Атанас Костов. И накрая, в седмицата на най-светлия български празник, 24 май, с доцент Михаил Груев, директор на Държавна агенция Архиви, ще говорим за българската азбука в Евросъюза и за аспирациите и опитите за приватизация на писмеността и културата, която сме приели и изнесли към други страни. Започваме по ред. И така, какви са демографските прогнози? Защо се топим с по 50 000 души годишно? Можем ли по някакъв начин да обърнем тази тенденция? И всъщност ще се превърнат ли някои области на България в демографска пустиня? Каквото заглавие видях в една от медиите. Към вас, първо, доцент Черкезова. Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, действително, тенденциите демографските в България не са благоприятни, но първо бих искала да подчертая, че не бива да ги наричаме криза, защото кризата е едно кратко явление, което започва и има своя край, докато тук говорим за тенденции, които се сложили от много отдавна, за тенденции, които ще продължат и в бъдеще, поне в следващите 25 години. Тоест една постоянна криза. Ако искате така го наречете, макар че това е по-скоро някакво противоречие словесно. Така, значи, населението в България намалява някъде от 90-те години, вие знаете, началото на 90-те години. Да, но имиграцията, икономическата миграция. Но условията за това са предпоставени още преди това. Защо? Защото още от 60-те години и преди това ние минаваме в един така наречен демографски преход. Най-напред падат равнищата на смъртност на населението, което пък дава основание на населението, заедно с повишаването на образованието, изместването в градовете, получаването на друг тип работа, вкарването на жените на пазара на труда. Всичко това води до постепенно намаляване на раждаемостта, до промяна от многодетни към най-вече двудетни модели, които в последствие още от средата на 80-те години, т.е. преди началото на прехода на България, започват да преминават постепенно към така наречения еднодетен модел. Но тогава демографската картина не беше така лоша. Разбира се. Кризата 96-та година може би изостри проблема, но в момента виждаме една тенденция. Излязохме от тази криза, от кризата световната 2008 година, но тенденцията за намаляване на населението на България продължава. Намалява раждаемостта, засилва се смъртността, всъщност застарява населението, което е европейска тенденция, но у нас като че ли най-добре изявена. За съжаление. Така ли е, господин Бранков? Да, по никакъв начин не бих отрекал казаното до тук и тези вашите изводи. Но е добре, може би няколко числа, които да се опитаме да вникнем в явлението, не по, както се казва, по класическия начин, като научни работници. Няма време нито за такъв анализ. Но за 30 години имаме над 22% намаляване на населението. Имаме, забележете, спад на работните места 33%. Очевидно, двете явления са свързани. Аз не търся причинно-следствена връзка. Спад на работните места, може би някой ще каже технологичната революция, роботизацията. О, не, не, не. Става дума просто за физическо закриване на мощности. Три вълни имаме големи на намаляване на заетостта в България. Първата е, да речем, 89-та до към 94-та година. След това, вие споменахте кризата 96-97, белязана между другото с въвеждането на валутния борд. Малко са анализите на тази тема в България, но... Дали валутния борд или това, че доларът по едно време стигна 3000 лева? Всъщност тази огромна инфлация доведе до този резултат. Доларът стигна 3000 лева, но причините за това са много.
и те не са свързани. То, слава Богу, че въведохме валутния борд, за да се закрепи икономически и финансово страната. Валутния борд беше въведен под натиска на Международния валутен фонд. Ние въведахме най-рестриктивния валутен борд, съществува в историята на човечеството. Последиците от 20 годишното вече функциониране на този валутен борд имат пряко изразени последици и икономически, и демографски, ако щете, и за емиграция на населението, последици върху фиска, доходите, заетостта. Това са проучвания не на мои лични, а са проучвания на Международния валутен фонд. Бих могъл да цитирам такива изследвания, такива проучвания, които доказват тази връзка. Тоест, ние в нещо сме уникални. Ние сме едни от първите места по намаляване на населението в глобален план. Първите 1-2-3 места в последните години се движим. Мисля, че това така е ясен, достъпен факт. Имаме, забележете, един скромен ръст на брутния продукт за 30 години. За 30 години брутният вътрешен продукт на България в реално изражение нараснал само с 15%. Разбира се, случили се огромни трансформации в структура на икономика, заетост и така нататък. Но в нещо ние сме уникални, за да имаме такива числа. 20% е по-скоро като мащаб на явление, не за криза. Не? Бих казал, че трябва да говорим за катастрофа. Демографска катастрофа. И как бихме могли да постигнем обрат? Какво е решението? Има ли възможност за обрат въобще? Ами няма учебници според мен в тази посока. Има някакви аналози, които могат да ни служат, защото и други държави са преминали през сходни, да речем, процеси. И кои са добрите аналози? Ами не, добри не бих казал, но кои са лошите, които приличат на нас? Балтик. Отново три държави с валутен борд години наред. Вие свързвате с валутния борд? Не, една от причините е валутния борд, но много съществена причина, действаща през последните 20 години. Валутния борд, въведен 97 година, трябваше да функционира 2-3 години, докато се постигна обрат в стабилизиране на публичните финанси, възможност да се разплаща външния дълг. Това беше и първоначалния ангажимент и споразумение между МВФ и правителството на Република България. Но както виждате, ние 20 години вече му се радваме. Научната общност мълчи по темата за неговите последици. Освен положителни, има и негативни, такива споменах вече. Така че, но ако трябва да се върнем към аналозите, може би сходна ситуация, тук може би ще бъда поправен, но сходна ситуация виждам, има в Прибалтика, имаше и има. Молдова, може би... Украина и Русия, но това са държави с аналогични на нашите проблеми. Добре, но ето една друга държава, която също отбелязва като тенденция спад на населението. Унгария всъщност въведе, видяхме Орбан в последните месеци обяви мерки за повишаване на раждаемостта, които включват включително унгарките, които имат 4 и повече деца, да се освобождават завинаги от данък общ доход. Всяка жена под 40 години, която се омъжва за първи път да получи субсидиран заем от 30 000 евро за първо дете, за второ дете, за трето дете, има големи надбавки, държавни заеми и така нататък. Това приложимо ли у нас? Аз смятам, че едни добре прицелени и таргетирани, така казвам, не на български език, мерки имат място. Те трябва да бъдат обмислени. По тях обаче трябва да има и политически консенсус. Става дума за радикални реформи в почти във всички сфери. Тук не бих се разпростирал, но след като основно причините са икономически за ситуацията, в която сме изпаднали, очевидно и мерките, и политиките трябва да имат преимущество на икономически характер. Социални политики от този тип трябва да бъдат прицелени предвид насърчаване, на раждаемост, включително може би промени в въвеждане на така реченото семейно подоходно облагане, от което така стимулите ще настъпат най-вече за образованите и високоплатените. Обществото трябва да се стреми към този модел на по-високо образование, по-висока квалификация, отглеждане на деца в семейство, на семейството, където ролята не само на майката, но и на бащата е съществена. Но това с финансови стимули пак? С финансови стимули и с икономически реформи, за които трябва да има политическа воля, трябва да има консенсус между политическите партии. Само ще спомена, сигурно знаете, но практиката, да речем, в Бундестаг и в парламентите на много от така по-зрелите демокрации и пазарни икономики, е приемане на законодателството с буквално с квалифицирано мнозинство, без за това да е било необходимо, да речем, някаква конституционна рамка.
а просто има добронамерност и съгласие по основните проблеми на съответните държави и на решенията, които трябва да бъдат предприяти. Такова нещо ние не виждаме у нас години наред. Добре, доцент Черкезова, ви искате нещо да допълните? Доста имам какво да кажа по въпроса. Първо, по отношение на това, което Орбан в момента въвежда и беше въвел преди няколко години. Тоест, той подред въвежда различни видове мерки. Общо взето е сравнително рано да се дават оценки за ефекта на неговите политики. Можем да търсим някакво сходство с Унгария в някои от нашите модели демографски и в поведението демографското на населението. Но до тук това, което излезе като анализ и като изследвания във връзка с политиката на Орбан е, че има един незадоволителен ефект, даже по-скоро няма ефект върху раждаемостта. Единствено се залага и казват, че изследванията показват, че има някакъв ефект на мерките, свързани с жилищната политика и създаването на кредити, нисколихвени кредити за жилище на млади семейства. Сега, тук също е много спорно доколко това е приложимо. Има изследвания в различни страни. От едно от изследването, което сега ще цитирам, на Организация за икономическо развитие и сътрудничество, която прави анализ на 13 или 14 страни, ще ви излъжа. Общо взето изводите във връзка с насърчаване на раждаемостта, различни икономически стимули за насърчаване на раждаемостта. Общо взето изводите от тези изследвания показват, че населението не реагира особено на тези стимули. В краткосрочен план раждаемостта леко се покачва, но това пък оказва влияние върху раждаемостта, която по принцип ще бъде отложена във времето и тя би се появила в следващ период. Просто малко по-бързо и решава да раждат жените, които те или иначе ще родят, дали сега или в следващ период. От една страна в краткосрочен план това е добре, в дългосрочен план няма кой знае какво влияние. Друг анализ показва, че в страните, в които имаме по-висок коефициент на заетост и коефициент на икономическа активност на жените между 20 и 44 години, това е възрастта, в която най-много се ражда, в тези страни има и по-висока раждаемост. До какво ни води това? Това ни води до едни други причини за повишаване на раждаемостта, които не са само икономически. Те са свързани изобщо с ценностните ориентации, но също така и с възможността на жените да осъществяват контрол върху собствения си живот. Докъде се разпределят задълженията в рамките на семейството между мъжа и жената? Доколко жената може да съчетава това да ходи на работа, да бъде производителна за икономиката, да създава доходи и в същото време да отглежда деца? Тоест, решенията по-скоро би трябвало да се търсят в системите, които подпомагат това. Като започнем от... Не трябва ли решения да се търсят и в... да кажем, едно потенциално привличане на тези имигранти, които, икономически имигранти, които отидоха да работят, някои от тях сезонно, други постоянно в чужбина, защото те отидоха всъщност за по-добри доходи там. Да. А виждаме всъщност, че в доста европейски страни българките раждат повече, отколкото в България. Нямате ли такова наблюдение? Всъщност това е дискусионно. Дали българките в чужбина раждат повече, отколкото българките в България. За момента няма достатъчно точни изчисления. Върви едно такова, което още не е завършило, така че не мога да кажа със сигурност да потвърдя тази хипотеза. Но съм съгласна, че миграцията може би и миграцията, дали ще бъде на български граждани или на други граждани, на трети страни или от Европейския съюз, може да бъде по-краткосрочно решение, тъй като раждаемостта, за да може да се случи така, както ние желаем, дори да увеличим броят на децата на една жена, която ражда в България, то ние не можем да увеличим броя на жените, които раждат, ако нямаме имиграция на млади жени, тъй като в дългосрочен план, да в средносрочен, 2040 година, можем да очакваме, че техния брой ще намали с около 500 хиляди. Броя на жените, които могат да раждат в тази възраст. Това е защото по-малко влизат от възрастта 0-14 в тази група, повече излизат, тъй като старяваме. Да видим тази графика, която всъщност сте подготвили за населението у нас между 0 и 14 години и на 65 и повече години. Да видим как се движи през годините от 2017 до 2040 година. Да. 2017 година съотношението е 15 към 21, като говорим за до 14 и над 65 години. 2040 вече виждаме друго съотношение. 14,7 към 28. Тоест, много повече възрастно население, на всеки един отколкото младо. Можем да ги видим на графиките. Всъщност населението над 65 години е в червено,
на графиките. Под 14 е първата графика в синьо. И всъщност останалите две междинни графики са над 14 и в активна възраст. Да продължа да коментирам. Да, да, кратък коментар, след което въпрос към господин Бранков. Всъщност след години, 2040 година, кой ще издържа пенсионерите? Ще има ли пенсии за работещите сега в активна възраст хора? Вижда се, че на всеки един в трудоспособна, на всеки един в над трудоспособна възраст ще се пада по един в трудоспособна възраст, а един в трудоспособна възраст ще, горе-долу ще издържа четирима, които са извън трудоспособна възраст. Под или над, няма значение. Какво означава това? Ами това означава, че ние ще трябва, първо, това ще окаже влияние върху и върху коефициента на заетост. Моите изчисления показват, че дори да използваме някакви очаквани моделирания за това как ще се развие коефициента на икономическа активност в различните възрасти, очакваме, че малко ще се повиши. Това е по модели също и на Международната организация на труда. Все пак към 2040 година можем да очакваме, че коефициента на икономическа активност ще намалее общо заради остаряването на населението с 3,4% пункта при жените и 3,2% пункта при мъжете при сегашните условия. Какво означава това за индустрията, за работодателите? Ще има ли кой да работи и кой всъщност да внася в пенсионния фонд, за да могат пенсионерите пък да получават своите пенсии? В момента имаме този сериозен проблем с пенсионния фонд, тъй като ако се върнем отново 30 години преди това, трима души, трима работещи издържаха един пенсионер. В момента едно осигурено лице при пълна заетост, 12 месеца, 8 часа в годината, нали, по този начин сметнато, отново издържа около един пенсионер. Тоест ние в момента имаме такъв структурен, много тежък проблем. Но освен за естествени процеси, които имат своята логика и развитие в предходните години, за да може да се наложи прогнозата и до по-дълги периоди, тук става дума и за съзнателно водени политики. Ще ви дам един такъв пример. Националната транспортна стратегия на България до 2030 година и сега проекта за на интегриран план на енергетика, климат, които предопределят основни пропорции и темпа на ръст на брутния какво продукт. Какво казват я? Основното, върху което те са изградени, е допускането, че българската икономика в дългосрочна перспектива ще се развива с темп на растеж на брутния продукт от 1,5%, по-малко 2%. Ако ние залагаме това в прогнозите, ако дългосрочните инвестиции в енергетика, в транспорт, в инфраструктура се движат по този сценарий, няма как да очакваме, дори трябва да очакваме по-лоши от прогнозираните резултати, които виждаме добре, тук на екран. Добре, какви са решенията според вас? Какво предлага Стопанската камера? Защото точно по ваша години, прогноза от вашия сайт извадих следната цифра, че през 2040-2050 година от всеки 5 души трима ще бъдат пенсионери и двама работещи, което не обнадеждава. Преди всичко става дума за промислен пакет от реформи и консенсус, за който споменах и политическа воля, той да бъде наложен, да бъдат наложени тези реформи, макар че български език реформа, знаете, че е мръсна дума. Да, но този път не е. Ето и, сега и, отново ще има работна група личното по личното им мнение, че в следващите въпроси. Години ние се нуждаем от дебат, обществен, национален дебат по необходимите политики и мерки. Те са най-различни в различни области. Само за да огледам мисълта си. Връщане на нашите сънародници няма да стане само поради високите доходи. Вие сега не може да намерите лекари за по 5000 лева заплата, ако трябва да ги локирате, да ги те да упражняват своята заетост в малките населени места, където нивото на здравеопазване и нивото на образование е такова, че те никога няма да отидат там. Така че ако по-скоро загубата на работни места, разбира се, разликата в доходите мотивираше този процент на емиграция, на нетна външна миграция, който имахме години наред, но очевидно и политики от типа на регионалното сближаване, на инвестиране в регионите. Не може цяла България да живее в три града, тъй като това са тенденциите, 3-4 града, да речем. Дори това в тези 3-4 града, където стандартът на живот е доста висок, включително в София, ако не бъркам, виждам в таблицата на БАН, е казва, отрицателен. Казва, че има условия, тук в София да живеят 3 милиона души. Тук могат да живеят и 7 милиона души. Или 6 милиона и колкото сме в момента. Значи, ако залагаме на това, ако политиките са ориентирани към това, ние ще берем още по-лоши плодове.
Към какво трябва да са ориентирани политиките, доцент Черкезова? Какво предлага БАН? Така, значи, горе-долу в продължение на година-година и половина ние работихме по проект мерки за преодоляване на демографската криза. Накратко бяхме разделени в 6 групи. Имаше една за раждаемост, една за старение и смъртност. Аз ръководих старение и смъртност. Бих искал, има много неща, които трябва да се направят, защото проблема е много комплексен. Демографията минава хоризонтално през всички видове секторни политики. Не може да бъде изключена нито една от политиките. Мой акцент тук в рамките на икономическия разговор, който започва да се заформя и върху което аз наблегнах, представих на Министерството на образованието и науката, е акцент върху такова образование, което да бъде съчетано с преструктуриране на икономика, ориентирана към по-високо производителни отрасли. Това е нещо, от което ние можем да спечелим като население. Защо? Защото с увеличаване на производство ние ще можем поне да запазим достигнатото равнище на благосъстояние, което имаме в момента, което не е достатъчно високо. Дори трябва да се стремим да го увеличаваме. С остаряването на населението, с задълбочаването на проблемите, свързани с пенсионната реформа, с пенсионната система, с намаляването на заетостта. Всичко това ще предпостави много сериозни проблеми пред начина, пред задържането на благосъстоянието на населението в бъдеще. И това трябва да ни тревожи. И всъщност увеличаването на заетостта, поне с наличните ресурси тук в България, това са млади хора, жени и роми, ако щете, защото там имаме най-ниски коефициенти на заетост и най-много потенциал за повишаване. И едва след това вече идват възрастните хора и тези, които са в края на трудовата си кариера и след това, непосредствено след това. Това са групите, които можем да мобилизираме, чийто потенциал можем да мобилизираме тук, в момента в България, да бъдат пренасочени в различни сектори. Но успоредно с това, ние трябва да подготвяме новото поколение, което идва, към повече предприемачество, към повече наука. Как с образование? С образование, точно така. Добре, и последно. България ли е на дъното на таблицата на Европейския съюз по бързо обезлюдяване на страната и на определени райони в нея? Да, действително в България много бързо обезлюдяват някои райони. Сега, трябва да си зададем въпроса. Едно изречение буквално. Едно изречение. Въпрос е не колко бързо се обезлюдяват, а как живеят хората в тези обезлюдени райони в този момент. Това е много съществен въпрос. Защото ако в бъдеще в едно село живеят нула хора, ние просто ще имаме една хубава природа там. Обаче, докато това се случи, там ще живеят едни хора, които няма да имат достъп до определени ключови услуги, които трябва да има всяко цивилизовано общество. Няма да бъде добро качеството на живот. Общество, това казвате. Да. Добре, дано тази тенденция се обърне, дано работната група, която се събира и ще предлага политики, бъде успешна, предложи успешни политики и дано да успеем макар и минимално да обърнем тренда. Вярвате ли в това, господин Бранков? Вярвам. Ако позволите само един рекурс по отношение на образование. Това може би ключовата сфера за реформи. Има много проучване на Международната организация на труда, които доказват, че инвестицията, която е с най-висока обществена възвръщаемост, е в образованието на жените майки. Ние сме предложили, между другото, спиране на социални помощи за жени майки, с които нямат основно образование, не са достигнали стандартите, които дава Конституцията на републиката. Да, това се коментира отдавна. И посещаване едновременно от една възраст на децата, на съответно на степените на началното и основно образование и съответно обучение за по-висока квалификация. Което ще им осигури старт в живота. Много ви благодаря, доцент Стоянка Черкезова и Димитър Бранков, в студиото на предаването Брюксел 1. Кратка пауза правим, след което се връщаме отново в студиото за разговор за новото европейско законодателство за авторските права, решили то спорните моменти. И в седмицата на 24 май ще говорим за нашата писменост и култура, Кирил и Методи и опитите за приватизиране на тази част от историята ни.